Колкото е да е трудно понякога да го приемем, лятото в крайна сметка ще дойде. Обратното броене вече пък за настъпването на астрономическото лято е в ход. Колко точно остава до него, ще разберете сега. 26 дни, 10 минути. И 24 секунди. Виждате в момента как се движат секундите. Малко по малко се приближаваме. Като температури обаче ще бъдем ли близко до лятото, ще ни каже професор Георги Рачев. Миналия път почнахме и завършахме мъчително. Лятото си идва. И наистина е така. Оскорява се идването на лятото, а само след не 26 дни, а само след няколко дни, ще дойде климатичното лято на 1 а, юни. Затова във вторник ще погледнем напред във бъдещето, какъв ще бъде юни, юли, август. И сега мога да кажа, че лято ще има и то хубаво лято ще има, топличко, може би малко по дъждовно от нормалното. А иначе очакват ни до края на месеца дългосрочната прогноза до към 2-3, юни, такова време, каквото беше тези дни, като днес, утре и в неделя ще имаме малко по-втвърдена така втвърдена проява с повече дъждове, с повече грамотевични бури. И затова е, е виновна една вера, която е много далеч от България. Тя е над британските острови, а ние се намираме ето тук. Сравнително ниско атмосферно налягане в източната и югоизточната периферия на този огромен антициклон, където е, имаме в височина силно неустойчива атмосфера. Сега бях навънка. Хубаво време. Напочва да напича слънцето. Никъде не вали в България. Това ще се промени след 4-5 часа, когато настъпи е, средата на деня. Това са валежните зони днес над Европа. Антициклона, всичко е в зелено, никакъв, никакъв валеж, слънчево, топло време. След малко ще видим, че в в, Герм... в Германия е толкова топло, че е по-топло, отколкото в Алжир и в а, Марокко, което не е много нормално. Обръщам внимание, тук, когато преди 10 дни бяха измерени температури 38, 39, 40 градуса в Испания, Виждате най-валежното място. Край у... на сушите там. Край на сушите Италия, там. А, а, южна Италия и Балканския полуостров. Вероятност за грамотевични бури. Центъра е Белград. Днес целият Балкански полуостров е с 30-40% вероятност на сериозни грамотевични бури. Същото се отнася и до е, Пиренейският е, полуостров. И на следващата карта, която показва температурите, максималните температури в неделя. Балканите все пак се отличават със сравнително ниски температури. Алжир, Марокко, виждат зрителите по-студено, отколкото в Берлин и в Париж. Това е антициклона, а точно тук има една депресия, която смущава времето, както и в това е, време, което е с дневен ход на метеорологичните елементи. Сутринта е слънце, след обед превалявания, прегърмявания, Някъде ще има и Да видим сега по градове. Къде е това? Някъде София. София. Дни, уикенд и началото на следващата. До края следваща. на месеца са наредени светкавичките. Сега, пак казваме, вчера и не само София, но други места изгрее слънце, прегърми, превали, пак изгрее слънце, след това пак може да прегърми, превали. Типично, лятно, типично късно пролетно време с температури от порядъка на около 20-20 и няколко градуса, средните в София. А казах, че от първи, втори ни очаква едно стабилизиране на времето и тези крайни прояви след обедните часове ще бъдат на по-малко места. И все пак максималните температури вече трайно са около 20, Начак... надяваме се те да скачат и по-нагоре. -по Бургас. Морето. Сочихме до морето. И неговите тръдови хора. Бавно се повишава температурата, максималните температури. Хубавото е... Минималните са високи. Минималните са доста високи. И имаме и слънчево греене там, където процесите не са толкова активни. А казахме, че това ще бъде днеска, утре и в а, неделя и понеделни, тъй като процесът ще движи в източна посока. Да се загрява и морската вода, и пясъка, бирата само да е студена. Нали? А, редно е, така трябва да, да бъде. А, в... А, Северна България, поради по-континенталният климат, затоплянето на приземния слой е много по-високо, 23-24 градуса, все пак морето все още има охлаждащо действие и ста се каза 17-18 градуса е температурата на водата. Тя е с градус, 2 градуса по-ниска от нормалната за тази част на годината. Но лято ще има и много бързо, черноморската вода много бързо може да се прегрее. Сбъдват ли си тези 26-7 градуса в Русия и въобще в тази част на страната? Да, да определено. Говорим, това са максималните температури. Да. Така че в по-голямата част те са с 3-4 градуса по-ниски. Но ето го валежния период. От днес до вторник включително. Добре, професор, Еми. сега ще бъдем отново в Руса, където близки на починалата родилка се събират на протест, настояват да разберат какво се е случило с нея. За това обаче след секунди.